някъде. Не беше ли тук да не влъжеш? Там тук. Ли? Тук беше. А сега да тук. Не помниш ли тук? Да, нямаше. Тук го нямаше. Тук нямаше го. Е там, училището. Да. Тук го нямаше, това живия плед. Тук беше площ. Ами то беше като трибуна, защото всички тържества тука се провеждаха тук. И понеже моя баща изнасяше докладите, тук си имаше. И тук беше. Не, и тук беше посрещането. А цялото село беше и тук. Е, там на площадката. Да, е, само че там. Циментирана беше площадката. Да, да, то беше циментирано тук. Тук пред училището. Рози, рози, рози! А тук имаше много хубав парк. При завършване на учебната година всички се снимахме тук с класните си ръководители. Тука, беше хубаво. Тук беше и паметника на двамата загинали във войната. Да, да. Единия е Чичо на мама. Да. Димитър Данев Ръждов. Дървото беше, защото, но не е било такова, защото, нали ви казвам, с такива едни зелени работи си лакирахме ногтите и бяхме много важни. Ами, благодарим много за вниманието. Какво се спомняте и какво се е случило тук, за да сте част от този филм, който се снима? Ами аз може би трябва пак да повторя, да държа микрофон, пак да повторя това, което казах и на колегите ви от Русе. Онези години бяха други. В село имаше радиоуредба. 12 без 5 на обяд и вечер в 5 без 5 се съобщаваха важните съобщения. Така че, да речем, седмица преди да дойдат Дмитрий Шостакович и Тихон Хренников тук на село, ние вече знаехме. Цялото село знаеше, в училище се подготвяхме и нашата учителка по руски, която между другото ми е и Леля и по музика, подготви мен и моята приятелка да изпеем песента на Тихон Хренников «Друга я никогда не забуду, если с ним подружил съм в Москве». Подготвихме я, посрещнахме ги с много голямо вълнение, вързахме им червени връзки. Тогава бяхме, аз бях дружинен председател, бяхме пионери, вързахме им връзки, изпяхме песента на Тихон Хренников и беше много голямо тържество. Много голям празник за цялото село. Тогава колко години, на колко годинки сте били, какво си спомняте от самия Шостакович? Ами той беше много развълнуван от това посрещане. Била съм на 12-13, 6-ти клас съм била. Много беше развълнуван от това посрещане, защото действително това да видите цялото село на площада, да не можеш игла да пуснеш. И то заради него, и да, заради Хренников. Да, да, просто възрастни жени с черни забратки. Нали ви казвам, просто беше някакъв голям празник. Празник за селото, който дълго след това се помнеше. С вас какво се случи с музиката? Къде остана? Не музиката. Аз след 8-ми клас заминах в София. Завърших най-напред математическата гимназия. То тогава беше една паралелка математическа към Софийския университет. След това завърших факултета по математика и информатика на университета. Започнах работа в Българска академия на науките. После заминах аспирантка в Москва, в Московския държавен университет. И след това продължих да работя в факултета по математика и информатика, където се пенсионирах като професор през 2019 година. Спомените не избледняват ли след толкова време това преживяване преди толкова години? Ами избледняват, но някаква топлина в те остава. Защото и тогава отношението към руснаците и Русия беше друго. За мен то се е запазило. Не се е променило. Къде въпреки се намираме в момента и къде се случвали нещата? Да кажа, ами точно на това место посрещахме скъпите гости. Точно на това место беше тържеството. Тук на Ватя дойдоха и ги посрещнахме тук. Те минаха двете. Да, изпяхме песента. Най-напред им вързахте връзките. Да. И после изпяхте песента. Те ви благодариха,
Шостакович някак много се вълнуваше. Да. Много се вълнуваше. Особено като гледаше толкова народ. Хренников пак отиваше при другите хора, говореше, а Шостакович беше по-скромен и как. Той не контактуваше много така, някак си му беше неудобно. Само знам, с Пометко, с Бобоков говореше, с други така не контактуваше много. И беше в салона, като отидохме там, някак си много нервен, като засвири музиката. Не знам, ти дойде ли в... Не, ние вече не бяхме поканени там. Защото бяха такова поканили оркестър от Русе и той засвири в салона, пък то, нали, малък салон. Шумно много, да. Да, шумно и той някак си много се раздразни така от силната музика. Значи, знам, че някаква жена го е придружавала през цялото време. И доколкото знам, Йосиф Цанков може би е бил с него, не знам. Може би ще видите по филма, но имало композитор от София, който, мисля, че Йосиф Цанков е бил, който го е придушавал. Вие сте били твърде малки тогава, но със самия инструмент през годините нещо проследявали ли сте? Не съм свирила ли? На рояла, на който е свирил Шостакович, за който е самия филм. Не. Не, нали ви казвам, аз се подсветих на математиката и... Тук в училище имахме пияно, свиреха учениците, да. Но много малко, защото, нали, после се измести такова, в Русе заминаха учениците. Да. Дори он един питах в читалището дали са запазили пияното, то останало в училището. Пияното, на което се... Облечени тогава? Как? То си имаше твърда униформа. Ученическа престилка с бяла якичка и с червена връзка. Там нямаше своеволие, като сега, как да се облечеш. Имаше си униформа. Аз с червена престилка бях учителска, нали? Да. Тогава ни подариха такива работни облекла. В училище бяхме с работно облекло. Аз бях с едни дълги плитки, спанделки бели. Да. Тук беше... Сега след толкова години отново да се връщате, отново... да лентата назад. Да, отново много се развълнувах, когато ми казаха за това събитие, защото връщам се в детството. Връщам се в уния години. И аз тогава бях на колко? На 45, дори 36-40 години бях. Връща се в един хубав свят. Да. Детството, когато всичко изглежда по друг начин, не като сега. На 70. И младостта. Да. Също. Много лошо тук е го направи. Ама не, аз това не мога да се начуя. Так, Стефан, до кога е запланувано това нещо? Вижте, по края на сетки. Ти остави. Ама ти остави, ама мене друго там, моя друг, че ти ги умери. Руският композитор е гостувал с концерти в Русе два пъти – през 1958 и 1965 година. Тъй като в залата нямало роял, инструментът е бил пренесен от репетиционната до сцената през целия град. Понеже той тежи 700 кг, 20 оркестранти са го принесли на ръка от дето е сградата на Кукления театър до мястото, където се е състоял концерта. През 67-ма година Общинският съвет за изкуство и култура го дарява на читалището в Николово. Читалището е развивало най-усилена дейност, включително и първата извън столична балетна школа, която имаше много деца, танцуваха и се правеха много концерти. И когато концертите се провеждаха на тази сцена, се свиреше на рояла. Днес инструментът рядко се използва, но за младите пианисти е интересно да се докоснат до него. Винаги пианист за него е важно инструментът да бъде в топ качество, но пък те няма да имат тази сантиментална стойност и тази богата история, която този инструмент има. От общината възнамеряват да вдъхнат нов живот на рояла. Това е просто инструмент реликва за нас. И нашите идеи, нашите планове са свързани с това да
възстановим стария блясък на инструмента. След като бъде реновиран, роялът ще бъде дарен на Историческия музей в Русе.